Да си на 10 години и да сбъднеш мечтата си. За това може да говори Екатерина Калоянова от Стара Загора. Тя е едно от 40 български деца, участвали в специален лагер на НАСА в Турция. За Катя и мечтите й разказват кореспондентите ни от Стара Загора. Тя е крехка, мъничка, но я вълнуват големи неща. Космоса, човечеството, планетите, черните дупки, галактиката. Ходя в обсерваторията, там на малки групички учат ни на някои неща, рисуваме по дадени теми за космоса, чета някои книжки и така. За конкурса, който може да я прати на лагер, организиран от НАСА, Катя и семейството й научават съвсем случайно. Казвам, такъв голям конкурс, такова специално място, невъзможно е да спечелим, но който не опита, той няма как да спечели. Видеоесето "Колонизация на Марс", подготвено от 10-годишното момиче, впечатлява журито. И то решава Екатерина Калоянова да е една от 40-те избрани за лагера на НАСА в Измир. На въпроса възможна ли е колонизация на Марс, Катя отговаря така. Според мен да, защото човечеството почва да става все по-невъзможно и трябва някъде да се колонизираме. Преживяното в Измир момичето ще помни винаги. Симулаторите бяха много хубави, защото те поставят в място, където са и космонавтите. Аз имах чувство, че съм истински астронавт. Катя има и друга мечта. Много искам да полетя в космоса. Извън космоса, Катя много обича да рисува. Разбира се, най-добре й се получават космическите сюжети.